Здравейте отново, скъпи приятели, с отговорите на вашите въпроси. Васил Пасков се интересува от това, защо една най-малка част от много талантливите пилоти в годините създадени и работили в школата на Red Bull, в крайна сметка не успяха да реализират пълния си потенциал. И конкретният въпрос е какво точно се случи с Брендън Хартли и не му потръгна в Формула 1. Значи, аз си спомням един много хубав разговор, който имах с Брендън Хартли. Мисля, че беше в Абу Даби и горе-долу, вече когато ставаше ясно, че не само няма да развие кариерата си в Формула 1, но вероятно след така първия неуспешен опит и втория не особено успешен престой, той ще си тръгне в съвсем друга посока. Той ми разказа доста интересни неща тогава за това, че успеха в Формула 1 и в частност в Red Bull е в изключително тесни граници. Значи, една голяма част от пилотите, които Red Bull подкрепяха през годините, просто не можеха да отговорят на безкомпромисните изисквания, които има доктор Хелмут Марко към всеки един пилот. Да, знам, че към Хелмут Марко има доста негативно отношение, аз не го споделям напълно, защото той е от онази класическа школа ръководители във Формула 1. Тогава, когато ти не се справяш, това е Формула 1. Ти просто си тръгваш. И да, може да си много симпатичен, може да има страхотна комуникация с медиите, с отбора и с който и да било друг. Единственият пилот, реално, към който той проявява някакво за мен, дори в някаква степен необяснимо добро отношение и толерантност, сега е Алекс Албан. За Марко, чието колеги са се борили на пистата до смърт и са загивали, и той познава оная епоха на Формула 1, която няма нищо общо с съвременната, не може да се правят много компромиси. И когато Брендън Хартли или примерно Боеми, да речем, или Верн, не постига точно това, което се очаква от него, той просто си тръгва. И ако той не успее да впечатли шефовете на останалите отбори, че е достатъчно добър, нещата се променят. Факт е също така, че не малки ресурси цялата тази школа на Red Bull струваше на компанията, и Марко винаги се чувствал отговорен за това да дава на Торо Росо, респективно след Алфа Таури и нагоре към Red Bull, възможно най-доброто. И тогава, когато има дори най-малко колебание, той е склонен да се раздели с един пилот. И независимо кой колко ни е симпатичен, според мен неговата гледна точка е изключително категорична. И сега обвиняват го за това, че много таланти едва ли не са пропилени, но аз не споделям тази гледна точка. Аз смятам, че във Формула 1 не е достатъчно само да си бърз, не е достатъчно само да си талантлив, трябва да си много твърд. И когато той види слабост в един или в друг пилот, той просто смята, че трябва да даде път на друг. И в крайна сметка, да, има и други случаи, нали, които са съвсем различно политическо или бизнес значение за развитието на кариерата, защото аз изпомням, че съм си говорил и с Дани Квят за значението на руския пазар, за Red Bull, за това по какъв начин са го подкрепили или не подкрепили. Жан-Рик Верн също ми е споделял, че в някаква степен, така разбира се, не директно, много, много завуалирано, че понеже Франция има много особено отношение към енергийните напитки, и към него има малко по-особено отношение в даден момент. Така че всичко има значение, но затваряйки темата си, се връщам на основния въпрос. Брендън беше чудесен пилот и е чудесен пилот, постигна страхотни резултати, но Марко, който реално ръководи цялата програма, е наистина един безкомпромисен човек, който не постигаш очаквания резултат и просто мястото ти е взето от друг. Това е формула, това е безкомпромисен свят. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.